Аз съм Русица Димова, секретар на читалище Пейо Яворов, 1982, град Хасково. Председател съм на литературна студия Зорница. Имам издадени 5 книги. Стихообирките "Жена да бъдеш" и "Листопад", книгите за деца, сборник с стихове "Юнак Мечо" и сборник с приказки "Горски приказки за Ради" и сборник с коледарски песни и благослови от Хасковско. Днес искам да прочета стиховете си за жените, за тези, които пазят огъня на рода със сърцето си, на майките, които носят бъдещето в утробите си, и на влюбените души, които превръщат света в магия. Бъдете горди, обичани и вечни. Магия, наречена жена. Тя е с ангелска хубост. Тя е енюрско умайно биле. Тя е сътворена от благост. Тя е за загадъчно лице. Тя е свежест пролетна. Тя е въздишка нежна. Тя е добра и желана. Тя е жена. Магия вечна. Българка. Косите доброжанско жито, де вятър вее като грива. Очите сини кът морето. Усмивката й светлина разлива. Почтенна и горда жена. От род и от родна земя. Наследство носи в утроба, полюшва в ръцете си рожба. Сърцето на обич богато, душата горещо лято, опора, любов и закрила, народ винаги е била. Само пред Бог коленичи, тя знае как да обича. Гордо своето име изрича, българка се тя нарича. Молитва. Бременна жена пред мен върви. Кротко, тихо тя пристъпя, а в утробата й животът ври. Живот в утробата се носи. Бременна жена пред мен върви. Място светът ти прави. Утробата й от любов тежи. В узанката й кротост се таи. Бременна жена пред мен върви. Тая жена, мили Боже, опази, че тя бъдещето наше ще роди и с щастие голямо ще ни дари. Любов. Любов, която аз нарекох с най-нежни, топли имена. Любов, с която аз се врекох до теб да бъда и в тежки времена. Любов, която топлиме, която е досетният ми час. Любов, която даде ми и вземе, но с нея аз богата бях. Любов, с тебе съм щастлива. Не мога с нищо да те заменя. А чувствата ми толкова красиви. Не мога стих да събера.